Здравейте и след рекламите в Модерно за всички, които са се зарекли от утре да са на диета, следва много ценно и полезно видео за детоксикиращият режим. Каква е връзката му с диетите и как се прави? Вижте. Темата на нашия разговор е защо страдаме и се разболяваме. Поначало хората имаме навиците да прияждаме, да припиваме, да не доспиваме, да приработваме и да правим всичко в повече. Това всичко в повече е стрес за нашия организъм. Сега ще ви покажем едно най-лесно и най-трайно изчистване на нашия организъм. Това е изчистване с помощта на дървесен палмов сироп. Този сироп подпомага за изчистването на токсините, възстановяване на клетките в организма и най-вече изчиства перисталтиката и подобрява храносмилането и възстановява имунната система и подобрява имунитета на организма. Сега, за да направим сиропа, е необходимо да вземем на 1,5 литра вода, се слагат 10 лъжици сироп, 10 лъжици лимон и 5 щипки люд пипер червен. Например, ако някои хора имат проблеми с язва, на нищопръстойка, колити, по-тежки такива заболявания, подуване на стомаха, киселини, може да се приеме с джинджифил, който джинджифила има изключително добър ефект. Също и за спортисти, така и за хора, които не могат да понасят червения люд пипер. Сиропа за 10 дена си прави изчистване на нашия организъм. Има вариант следващия път, след 2 месеца, максимум 3 месеца, може да се направи още едно изчистване. Сега ще ви покажем една специална енергийна закуска, която става много бързо, много лесно и това е закуска за деца, за възрастни и най-вече за спортисти. За закуската ни трябват 3 лъжици финни овесени ядки, 2 лъжици дървесен палмов сироп и 1 лъжица сусамов тахан. В комбинация става много силна и приятна закуска. Първо слагаме овесените ядки, които имат много добро действие за перисталтиката на червата. Слагаме топла вряла вода. Второ, което трябва да сложим, е сусамовия тахан, за да може да се разтвори хубаво във водата. 1 лъжица. Сусамовия тахан е полезен за обмяната на веществата, за имунната система и за физическа енергия на нашия организъм. След това слагаме 2 лъжици палмов сироп. Накрая добавяме половин нарязана ябълка на ситно, която подобрява вкуса и става много хубава финна закуска.